проследя колко време ще ти отнеме да гласува, защото големи са споровете дали сега много ще се забави гласуването или пък ще стане по-бързо, когато само хартията е единствената възможност. Но пък в обедните новини ще очакваме да видим колко време ти е отнело. А сега се насочваме към Северозапада. Сигурна съм, с големи надежди хората там подхождат към изборния ден. На какво се надяват и надяват ли се на нещо след толкова много избори? Румяна Попова ще ни каже. Роми, здравей! Добро утро. Да, хората в Северозападна България по принцип винаги се надяват за нещо по-добро. Ние се намираме обаче в село Голямо Пещене, където кандидатът за кмет е само един. Въпреки това, виждате, хората вече гласуват и минаха вече първите гласоподаватели. Колко днес очаквате, господин Тошко Тодоров? Днес очакваме да се появят от отписаните 375 избиратели, както обичайно, около 60-70% от записаните в протокол. Да попитаме сега един обикновен гласоподавател. Кажете ни, какво очаквате да се случи в Северозападна България след тези избори? Да се надяваме, че очакваме по-добро управление, по-добър живот. Такмо това си мислех и аз и това анонсирах. Кажете ни специално за Голямо Пещене. Какво е нужно тук на хората? Спокойствие. Най-вече спокойствие. Спокойствие, да. Чувате, Марина, какво искат хората? Отворихте рано сутринта, имахте ли проблеми? Никакви проблеми нямаше. Никакви проблеми, като... Да, ние се уверихме сами. Уверихме се, нямаше никакви проблеми. Оставаме да проследим как вървят изборите в област Враца. Руми Попова, благодаря ти. Хората продължават да се надяват и важното е, че отиват и че гласуват, защото в крайна сметка от всички нас зависи как ще бъдат управлявани нашите градове, нашите села, местата, за които милеем.